Казах ви, двете ми ръце са надолу за Господ. Вървете и се въоръжете със Словото. Вземете и меча си, тръгнете с вяра. На път сме да отидем на война. Ритник във вратата на дявола. Кажете на Сатана да вдигне ръцете си. Сега го свалете на пода. Ние не вярваме на неговите лъжи или на нещо, което е казал. Исус ни върна към живота. Той възкресяваше мъртвите. Войници сме за Исус. Кажете им как ще победим. Той победи гроба и оправда греховете ни. Докато се разкайваме, знаем, че дявол е на загуба. Всичко, което Сатана представя, е просто лъжа и е невярно. Бог изпрати единствения си син да плати цената на кръста. Те окачиха победителят на кръста. Те окачиха победителят на кръста. Имаме победител на кръста. Така че нека те чуя да казваш Исус. Слава на краля, създателя на всичко. Исус. Слава на краля, създателя на всичко. Исус. Слава на краля, създателя на всичко. Исус. Нека те чуя да казваш Исус. Бяхме изгонени, бяхме като черни овце. Сега ръцете ни са надолу за Господ. Кажете на демона да напусне, издърпайте го, разбийте главата му, на какво кръв е пролята. Ние не се покланяме на светски идоли. Това е дяволска лъжа. Възкресен от моя Спасител, сега се отправям към рая. Правим го за Исус, защото Той ни освободи. Имаме тази броня, врагът не може да ни победи. Воюваме за Господа и сега сме на първа линия. Те окачиха победителят на кръста. Имаме победител на кръста. Така че нека те чуя да казва Исус. Слава на краля, създателя на всичко. Исус. Слава на краля, създателя на всичко. Исус. Слава на краля, създателя на всичко. Исус. Нека те чуя да казваш Исус. Аз хвърлям този камък, ще смачкам тази змия, докато кралят слезе, да цялата земя се тресе. Нека те чуя да казваш